Може малко по-налево да идете или по-надесно да не бъдете, да не случайно се лизам за това. Малко да не. Иди по-натака. Стой, че не бъдем пали. Ей, сега да си пилко. Види ги оти. Ай, оди ме не е там. Тука ми се, е тука си. Е тука. Тръгни се от низа! Тръгни се от низа! Тръгни се! Тръгни се! Тръгни се! Oh!
Zlato, bravo! Thank you.
така, да им кажам да не стои на 20 метри. Абе, не слушам. Знаеш, иди тепа в едно место. Йолан, те запусти. Хай, кражо, речи, хай, праз. Ние само на Йоцка група, ако рад скажете му да формирам, да навидате на сите. Ама тренера от Божия да ви. Не, тренера. Ajde, Melania!
Ajde, sedmi što čekaj. Kod ekskurzija. Evo pa nije se niko druga. Ajde, ko se smiješ? Tuka pod ulica va biser. Vidi Mihajlo je tamo. O tamo. Bravo, bravo. Ajde, dobro, dobro. Ovo je vaš igrač bio, ogale. Napred goma, napred. Petra otvori po linija, Petka. Thank you.
Pa ti igrač, igrač! Dobre!
Не знам што точна цена. Ќе ви кажам. Let's go.